Добро утро! Къщата има вече все по-завършен и завършен вид. Има си врата, прозорци, покрив, стени, пот. Задната част още не е завършена, но днес това е на дневен ред. Да сложим USB-то отзад. Така че напредваме. На нас ни се струва понякога, че напредваме с темпото на Охлюв. Приятелите ни казват, че сме с темпото на бързата пантера или там ягуар. Не знам. Различни измерения за времето. Наистина, времето ни минава толкова бързо, че като се замисля, днес е 6 февруари, а на 6 януари започнахме с първите видеа за YouTube. Така че днес правим 1 месец в YouTube канала. Благодарим на всички вас, които ни следвате, които коментирате. Благодарим и на тези, които пият сутрешното си кафе и се забавляват с нашите видеа. И много ви обичаме, мили хора. И ви благодарим от сърце. Сега. Най-хубавото. Имаме ключ. И вратата се заключва. Казаха, че всичко ще бъде по ключ. Да. Всичко до ключ си направим май сами. Супер. Имаме ключ, вратата се заключва, макар че отзад е отворено. Ама няма. Да се заключва. Важното е да си заключваме вратата. Точно така. Няма как. Някой ми открадна метлата днес. Мама! Тък му пристигнахме. Този път си носи лопатката, но мама хвана метлата и край. Колко пъти още ще метем тия подове? За загрявка. За загрявка, да. Супер! Супер! Тук някакви болтове. Види. Тъпи ли са? Окей ли са? Нямам на идея. Този ме става. Сега се записва. Така, ето тук се виждаш. Какво? Тест на пода. Чакай. Вески мал. Идеал. Идеал Петров. Тук шайбичките с винчетата са готови. Ние с мама ги подготвяме. Подпъхваме винчета на всяка шайба. И първия стереопор е лепнат. Сега отивам и съвсем почваме да шием OSB-то отзад. Ще се опитам да снимам и на двете места. И предната, и задната стена. И накрая, ако не стане нищо, да знаете, не съм аз виновна. Просто не им смогвам на тия майстори. Мега бързи са. Майсторе, майсторе! А така! Браво, Ем! Yes! Зашием още 2 винта. И да седи на място.
Дай да сложа аз един винт също, а? Искам. Ама ще мога ли? Не знам. Подценяваш ли ме отново? А? Подценяват ме. Ага. А тия ръце не само цветя могат да режат и да работят. And action. Опа. Майко. Но то го развива. Така ли е? Ей! Я? Саботаж. Не, точно така. Саботаж. Как? Упс. Не. Какво? Сега майстора да покаже как става. Упс! Чакай, чакай! Зашихме. Аз съм държач. Държа с цяло тяло. Просто ръцете някой път изпускат. Зато и с гръб, кръс и ръце, глава, рамене. Но се получава. Не е толкова зле. Ще стане, ще стане. Да видим. Втората бригада. Да я видяхме. Сега тук е ОСБ бригадата и тя напредва с много бързи темпове. Браво, Ем! Аз почти не успявам да помогна. Ниска съм, не съм толкова силна, това тежи, но Чичовелю беше тук и удари едно мъжко рамо и нещата започнаха да се случват. Още няколко листа и сме я затворили къщичката от всякъде. Но вътре става тъмно. Нямаме ток още вътре. И като я затворихме от всички страни си, става тъмница. Ще я да мислим нещо. Ветровете ни бутат тоалетната. Тоалетната ни почва да се разкъсва. Това не е добре. Трябва да я ремонтираме. Иначе за къде сме без тоалетна? Външна тоалетна. Все непредвидени ситуации. Това най-добре. Чакай. Ето го тук моите приспособления. Вижте. Така. Виждате ли? И аз се опитвам някак си да помагам. Да придържам плоскостта. Нищо. Опа. Ето. Айде! Поздрав от нашата бригада на другата бригада. Браво, Ем! Супер! Стане. Ще стане. Е там горе наклона. Ще го мислим. Нали така? Режи се накриво.
Ние режем на криво, да. Ами, за днес толкова. Майстора си прибира инструмента в куфърчета. Вижте, драматизъм отново. Вижте го. Синьо небе и захарен памук. Насам става малко сив този захарен памук, но няма да вали. Прогнозите са да не вали. Общо взето тия ъгли се получават, този ъгъл на къщата се получава с най-малко прозорчета и най-малки. Но тук са малките помещения, баните, дрешника. Това малкото прозорче ни е на спалнята. Исках голям прозорец на спалнята, но имаше грешка в конструкцията и се налага да се примиря с този малък. Някак си ще го преживеем и малкия прозорец. Важното е, че отпред имаме огромна веранда и в хола имаме огромни прозорци. В спалнята прозорчето спадна и на високо, и малко. Ще гледаме звездите. О, да. Като се събуждаме всяка сутрин. Небето, вечер звездите. Няма нищо. Това да ни е косура на къщата. Гледаме голямата мечка, малката мечка. Така. Утре продължаваме. Остават ни 3 квадрата, 4 за затваряне на стената. И така. Сега ще ви покажа и отвън фасадата, какво се случва. Ето тук мама. Мама като едно малко китайче сглобява. Ето я. Санираната първа стена на къщичката ни. Ето я. Вече имахме и първите посетители. Първите ни гости на кратичко. Сладките Илиянка, Тони, Доми и Лени. Направо страхотна изненада ни направиха. Как са намерили, къде се намираме. И ни изненадаха и ни донесоха едни страхотни гофрети. Домашно приготвени гофрети. Наслада за душата. Благодарим ви, сладурчета. Много ви обичаме. Скъпи приятели, това е за днес. Постарах се да снимам. Направо луднах по едно време. Напред-назад снимки, помощ. И на предния и на задния фронт, но успяхме. То се вижда отзад кое остана незатворено. Иначе почти затворихме задната стена с ОСБ. Отпред къщичката е облепена с стереопор. И утре продължаваме с нови сили. Утре ще имаме и повече време. Днес бързаме за важни неща. Чао, чао! Спете бързо! Обичаме ви всички!